Добър вечер, уважаеми гости, скъпи учители, родители и съученици! Добре дошли на заключителния абитуриентски концерт на най-големия музикален випуск в историята на Средно общообразователно училище Отец Паисий, град Враца. На вечерието на 24 май, най-светлият за всеки българин празник на славянската писменост и култура, ние прибавяме своя дан в поредицата абитуриентски изяви на любимото училище. Любима сцена, за последен път ще ни обгърнеш с магията на невидимото си очарование. Благодарим ти! Прекрасна публика, от детството до днес ни бе опора и приятел. Благодарим ти! Вишният свят на изкуството музика, завинаги запленил сърцата ни с невероятни съпреживявания и музикални емоции. На всички вас, подарили ни божествени мигове на радост и възторг, посвещаваме с безкрайна любов и уважение своя концерт днес. България, това сме ние! Курсов хор при 12-ти Б клас с ръководител Томислав Аспарухов. Умахин, тебе поем, диригент Момчил Томов, Шуберт Серенада, солист Валентин Методиев, носител на поощрителна награда от конкурса Люляков Ловеч, май 2005 година. Диригент Радослава Костова. Панаирът. Диригент Елеонора Андрова. Thank you.
от областния управител на град Враца, Лъчезар Борисов. Скъпи абитуриенти, обръщам се към вас, за да поднеса своите най-искрени институционални и лични поздравления във връзка с тържествения ви концерт и представянето на най-доброто от това, което ви е дал соло Отец Паисий Враца. Днешното ви представяне е само част от развитите талант и умения, част от целият труд, който години наред сте полагали, за да бъдете това, което сте. Аз вярвам, че постигнатото от вас и вашите учители сега е една добра основа за развитие на бъдеща реализация. Вярвам, че където и да сте, винаги достойно ще представят себе си, вашите учители и училището си. На прага на реалния ви живот, като зрели хора, приемете топлите ми пожелания за много бъдещи успехи и висока житейска реализация, сполука и късмет, здраве и постигане на личните ви мечти и стремежи. За мен е истинска чест и е радост да поздравя и вашите учители за усилията, волята и професионализма, с които се трудят за вас. Приемете още веднъж пожеланията ми за благополучие и късмет. На добър час, инженер Лъчезар Борисов. Представяме ви с огромно уважение Кирил Иванов, специалист тромпет. Неговото изключително трудолюбие, постоянство и отговорност са били обект на възхищение и респект у всеки един от нас. Абрамян, концертно скерцо на рояла Наташа Георгиева. Thank you.
Коректен, умен, блестящ. Надяваме се бъдещ юрист от ново поколение. Достоен, честен и справедлив. Той е Димитър Димитров. Ричард Рошт, Синя луна. Майя Чакалска, която за съжаление тази вечер не може да бъде с нас.
оперното изкуство и затова съм решила да посветя живота си на него. Надявам се, че с много труд и с малко късмет аз ще успея. Пожелавам го и на своите колеги. Искам да благодаря на всички учители, които са мъчили през всичкото това време. И най-вече на моята учителка, госпожа Маргарита Малджанска, която беше като втора майка. И ми се една песен «Стара са майка ни ложе» по аранжимент на господин Петър Карагенов, за което съм много признателна. Веселин Стоянов, прелюд, изпълнява на пиано Теодора Сивкова. Теодора е пианистката на Младежкия камерен оркестър в училище. С него през 2002 година тя спечели трета награда от конкурса «Надежди, таланти, майстори» и първа награда от конкурса за млади дарования «София същата».
Сега да се пренесем 4 века назад в епохата на великия Йохан Себастиан Бах. Океан от звуци в 2 китари и 1 бодинера, пронизана от лъч благословено. Тя се раздипля и се разклонява. И само тя ще заговори с мен, когато всеки друг ме отминава. Иван Мирославов и Ангел Петров. Чиста чалга идоли, почти еретично е да избереш една цигулка за своя дружинка. Може би или е шега, или предизвикателство. А дали е така, ще ни отговори Петя Пандурска и нейната канцонета съпровод Наташа Георгиева. Thank you.
слушате. Уважаема публика, малко приятелства устояват проверката на